Доброто се посветило нас малко след 8 сутринта. Започва възстановяването на щетите след влаковата катастрофа по линията Бургас-София в района на Карнобат. От железопътна инфраструктура казва, че около 2 дни ще са нужни, за да се възстановят напълно нарушените връзки. Сблъсъкът стана след като тежкотоварен камион пресече железопътния прелез, въпреки сигнализацията на локомотива. Бързият влак е бил пълен с пътници, повечето са без сериозни наранявания, с прорезни рани по ръката и 60-годишна жена. От силния удар са се счупили стъклата на купетата на влака. Щетите по локомотива, който от най-новите, са големи. Шофьорът на тира не е задържан. И към данните за разпространението на коронавируса у нас. Над 2000 пациенти с коронавирус се лекуват в болница, 202 от тях са в интензивни отделения. 384 са новите случаи при направени над 6000 теста, така положителните проби достигат близо 6%. Най-много са положителните тестове в столицата, Варна и Пловдив. Направени са 2390 нови дози ваксина, с което броят на имунизираните у нас достигна 1 113 213 души. В деня започва доктор Гергана Николова определи идеята на Здравното министерство личният лекар да посещава пациенти с COVID дома, за да не се натоварва болничната система с по-леките случаи като нонсенс. Причината така той може да пренесе заразата на другите си пациенти. Доктор Николова определи четвъртата вълна на коронавируса като вълната на неваксинираните. Вчера в един от магазините, който посетих, аз бях единствения човек с маска. Което за мен е безкрайно притеснително. Така помежду си имаме така шега, че българина ще посрещне и четвъртата вълна с маска, която е купил по време на първата. Делта не само чука на вратата, той вече отваря. Влиза по домовете ни. Трябва да бъдем ваксинирани. Тази вълна е вълна на пациентите, които не са ваксинирани. И ако трябва и искаме да продължиме живота си по нормалния начин, да можем да ходиме нормално на училище, децата, в университет, студентите, ние да можем да посещаваме кина, театър и опера, трябва да направим необходимото да бъдем защитени. От нас се въвеждат нови изисквания за българските граждани при влизане в Испания и Чешката република. И двете държави изискват отрицателен PCR-тест за коронавирус, направен най-малко 72 часа преди пътуването. Другите възможности за влизане в тези страни са с сертификат за вакцинация или документ за преболедуван COVID. Задължителен за двете държави остава и предварително попълнен формуляр, който се представя при поискване на граничния пункт. От посолството ни в Мадрид припомня, че децата на възраст под 12 години са освободени от задължението да представят диагностични тестове, но следва да имат попълнен формуляр за санитарен контрол. И към коронавируса по света Израел започна масово тестване на деца от 3 до 12 години за антитела срещу COVID-19. Целта е да се определи колко от тях са срещали вируса и доколко са защитени. Тези, които имат достатъчно антитела, няма да бъдат поставени под карантина в случай на контакт с болен и ще се обучават само присъствено. Ще бъдат тествани около 1,5 милиона деца, за да се гарантира нормалното протичане на предстоящата учебна година. От утре във Великобритания влиза в сила нова програма предлагане на антигенни тестове. Като и тук идеята е да се види доколко са защитени хората, които вече са били в контакт с вируса. В глобален мащаб случаите на COVID-19 са повече от 211 милиона, а жертвите на щама над 4 милиона и 400 хиляди. 18 самолета на гражданската авиация ще се включат в евакуацията от Афганистан. За изминалата седмица от страната са изведени около 26 хиляди души, казва американският президент Джо Байден. В района на летището в Кабул продължава да се трупат хора, но през изминалите 24 часа обстановката е по-спокойна, твърди BBC. Турция отказва да приеме афганистански бежанци, работили за европейската мисия в Афганистан. В разговор с председателя на Европейския съвет Шарл Мишел, президентът Реджеп Ердоган е казал, че страната му не може да поеме отговорността на трети държави. Междувременно стотици талибани са пренасочени към долината Пеншир, която се оформя като център на съпротива и все още не е под контрола на радикалните ислямисти. Останете с Денят започва и Христина Христова. Следващата емисия новини е в 9.